Здравейте, във видеото днес ще ви покажа хол. Не съм правила такова видео от страшно много време. Нещата не са много, защото гледам да не прекалявам с пазаруването. Но пък са неща, които много харесвам. И така че нека да започваме. Някои от тях, в смисъл вече всичките съм ги пробвала, така че ще ви споделя и малко първи впечатления. Не знам с кое да започна. Тематично сезонните неща. В Remedium успях да намеря душ гел, който мирише точно така, както аз искам за този сезон. Това е на котич за захаросана ябълка, който мирише много автентично мирише. Значи определено не мога да кажа дали съм ползвала нещо такъв аромат. В смисъл, по магазините на друго място не съм намирала. Тази серия, или по-скоро тези два вида, които сега ще ви покажа, не съм ги виждала в DM или в Kaufland или на места, където се продава котич. Намерих ги в Remedium, така че ако се интересувате, може да потърсите там. Другия вид е с кокос и ананас. Аромата и вкуса на пиня колада ме преследва през цялото лято. Буквално не знам какво ми беше станало, но просто исках един определен аромат на кокос и на ананас и не можах да се намеря такъв продукт никъде. Но в началото на октомври открих това, което е точно това, което търсех. Само че вече ме късно за него. Не, че няма да го използвам, просто чакам сигурно до пролета, кога вече няма да имам търпение да спра да използвам зимните аромати и да използвам този. Продължавам на тематика зимни аромати. Бях си харесвала това масло на Zoya преди доста време, но на зеленото изложение, което беше пред Народния театър, успях да го видя на живо и ми хареса много как мирише, веднага си го взех. Това е кокосово-портокалов крем, не за ядене, за тяло. Пише, че може да се използва за ръце, за тяло, с богата консистенция, сладък аромат на кокос, какао, иланки, портокал. Значи мирише ми точно на линд с портокал. Горчив черен шоколад с портокал. Мирише точно по този начин, дори не знам защо пише кокос, предположение, че въобще не мирише на кокос, мирише си само на какао и на портокал. Да. Или другия шоколад, на който ми наподобява аромата, мисля, че беше Гайо. Коледният им шоколад от миналата Коледа. Не знам дали тази Коледа ще го направят по същия начин. Единственото, което не харесвам, е консистенцията. Тя е леко зърнеста, което малко ме дразни, когато го нанасям, но не е нещо, което пречи или което по някакъв начин няма да ме, в смисъл ще ме откаже да спра да го използвам и да си го купа отново. Докато сме на тематиката на Zoya, едно масло с японска камелия. Бях тръгнала да си вземам шиповото, но го нямаха налично и реших да пробвам нещо ново. Това масло се води като тайната на красотата на гейшите. Това беше, може би, изречението, което ме накара да си го купя. Маслото от бяла камелия има забележителни увлажняващи качества и едно от най-леките растителни масла с деликатен аромат. То прониква бързо в кожата, прави копринено мека, хидратирана, без да оставя мазни следи. Това наистина е така. Маслото е много подходящо като масло за лице. Аз съм с мазна кожа, може би ви е писнало да ви го повтарям и го знаете, но аз да си кажа. И въпреки това масло ми харесва. Не мисля, че мазнява кожата, както си е написано. Пише, че е подходящо за малки бръчици, като също така подхранва косата и заздравява чупливи ногти. Също така може да се използва и против белези по цялото тяло. Аз го използвам само за лицето. За сега, тъй като аз го използвам съвсем отскоро, не съм забелязала чудотворните качества на шипковото масло от гледна точка на подобряване на цялостното състояние на кожата. Но веднага ще го изхъбя, ще му направя ревю и на него. Докато сме на тема грижа за кожата, ще ви покажа 3 продукта. Първият е
скраб, ексфолииращ крем за премахване на черни точки на гарнир. Не си бях взимала такъв тип другерийни продукти от, може би, от 3-4 години, но просто реших, че искам да пробвам нещо по-семпло. И затова си взех Pure Active на гарнир. Има много силен ментов остатък върху кожата, след като вече го измиете. Тя се чувства много свежа и студена. Не съм забелязала да премаха черните точки, като скраб е окей. По-скоро то е написано ексфолииращ крем, наистина по-скоро на ексфолииращ крем прилича, като текстура е окей, но не е нещо, което да купувам отново и отново, нещо свързано го с годините, когато използвах по-скучни козметични продукти, точно така би го определила. Следващите две неща обаче въобще не влизат в категорията скучни. Връщаме се на фона на биокозметиката и двете са от новата биосерия на NYX BioBeauty. Първият е тоник за лице с портокалова вода и то също се води освежаващ тоник лосьон с портокалова вода. Нещо, което не ми харесва това, че има цвят. Предполагам, че не е добавен, много се съмнявам да са добавени отцветители, но сигурно от нещо, което си е по принцип отцветено. Другото, което не ми харесва е това, че има много такъв елементарен аромат. Не знам дали въобще би трябвало да има аромат, защото никъде не пише. Ама като му чуете какви съставки съдържи, представете, че трябва да мирише някакси много по-цитрусово от това, което мирише всъщност. Така че може би не пише да няма аромат, но може би му е намален по някакъв начин аромата, защото мирише много никакво. Иначе състава е окей, има 98% натурални съставки и 71% съставки от биологично земеделие. Използвам го сутрин. Наистина ми харесва как изглежда кожата ми след него. Така че не съм разочарована, в смисъл не бих казала, че е нещо кой знае какво, но това ми е мнението за сега. Ползвам го едва от 4 дни, там някъде. Следващото нещо, отново от същата серия, е маската, която исках от страшно много време. Тя се води Vitamin Rich Detox Mask с вода от портокал. Да ви покажа как изглежда. Тя е с гелообразна консистенция. Отново, тук обаче го има тази нотка портокалова, която исках да има в тоника. Има го, но е съвсем леко. Опаковката е пластмасова между другото. Значи подходяща е за всеки тип кожа. Това е детоксикираща маска, която трябва да премахне уморения вид на кожата, да придаде свежест и изкрящо сияние. Нейната текстура е иновативна, защото, както ви показах, тя е гелообразна. Нанася се на лицето, пише да се остави 5 минути, а се оставих може би около 15. След това масажирате, тя се превръща в масло и след като изплакнете, тя става като мляко. В смисъл, тя е от маските, които се почистят лесно, което аз харесвам, защото много мразя маски, които не мога да махна. Като действие, използвах я в деня след много тежък запой. И мога да ви кажа, че наистина до някъде много освежи кожата ми и я накара да изглежда доста по-добре, защото си бях легнала много късно и бях спала само 4 часа. Така че мога да кажа, че като за едно ползване има ефект. Ще видим как е натам. Иначе така изглежда опаковката. И маската е годна 6 месеца и е 50 мл. Една импулсивна покупка, това е серум на Балея от серията Beauty Effect. Води си серум за очи и зоната около устните. Друго да ви кажа, не знам защо си го взех, просто видях, че пише серум и устни на едно място и просто си го взех. Моя грешка, не бих казала, че е нещо, което ми харесва. Консистенцията е като на серум, но някакси много трудно се разнася, което лекичко ме дразни и
би трябвало, в смисъл, взех си го, защото се води, че има хиалурон. В момента съм някаква такава хиалуронова вълна. И всичко с хиалурон много ми допада. Но не бих казала, че бих се взела отново. Минаваме към тялото. В клипа с любими продукти за месец септември ви показах варианта с масло от макадамия, но днес ви показвам този с иланг иланг. Наистина голям проблем е, че много подценявах серията на Биотен, но много ми допада. Определено, ако си търсите нов лосьон за тяло, ви препоръчвам да погледнете двата аромата, защото са много хубави, много силни, много трайни. Взех малко по-бързо, защото почна да умира батерията на камерата. 2 чая, един на English Tea Shop, Ginger Peach. Мислех си, че ще ми допадне повече, но не ми харесва. Много е прасковен, но не е джинджер изобщо. Един с върбена за успокоение, който пия вечер, на Ахмат. И вече където много исках джинджифил в чай, гледах да е 50% поне джинджифил, се взех на биопрограма градиска чай джинджифил. Ами той не ми е достатъчно джинджифилен, може би трябва просто да си взема джинджифил и да си направя чай само джинджифил. И последните две неща. Един хайлайтър на Catrice от лимитираната серия за контуриране, който е с такъв бял цвят. Нямах подобен кремообразен хайлайтър и затова просто... И въпреки че нямах нужда от нова спирала, преди около 2 месеца си взех тази. Тя вече не е новата, но аз не съм снимала видео толкова много време. Не сме се виждали толкова много време, че просто реших, че трябва да включа и нея, защото аз може би съм включвала вече в някое видео, имам спомени, но много я харесвам и това е определено една от спиралите, които си заслужават в магазините. В смисъл, това е една от спиралите, които в момента се продават и наистина си заслужават. Ами това беше от мен за днес. Надявам се видеото ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате с канала ми. Ще се видим в следващия клип, който най-вероятно ще бъде... зависи това видео кога го кача, но най-вероятно ще е този грим, но не с това червило. И след това може би ще има още грим видеа. Ще видим как върви процеса по снимане, защото в момента снимам на фон и най-вероятно може би така ще остане. Ще видим. На вас фона между другото ви хареса, така че няма лошо. И това е от мен. Чао!